В Националната здравноосигурителна каса работят чиновници, които не осъзнават, че хората като мен, обикновените хора сме тези, заради които те съществуват, пишат, калкулират и в края на деня решават кой да живее и кой да умре. Не зная дали бих била по-примирена, ако медицината нямаше решение за моето заболяване, но категорично не съм съгласна администратори да решават дали да живея или не. Това е част от отвореното писмо, което Диана Бурлакова изпраща до медиите през месец септември, заради това, че здравната каса не включва едно животоспасяващо лекарство, не отпуска едно животоспасяващо лекарство за нея и още 50 жени, които страдат от рак на гърдата. Когато фирмата-производител дари това лекарство, тя отново излезе пред медиите и каза, че това не е държавна политика, това е замазване на очи и извиване на ръце. Диана е млада, красива, изключително умна и вече 13 години води две битки. Една с рак на гърдата, а другата с държавата и нейната сбъркана здравноосигурителна политика. Диана е номинирана за това, че публично поставя въпроса как се вземат решенията в нашата, в сбърканите условия, в които живеем в момента. Тя е номинирана и за това, че публично говори за отчаяващото безхаберие на държавата в здравната политика. Ние, журито на наградите Човек на годината 2013, искаме да й благодарим и за опитите й да върне човещината в здравната политика, за неконформистските усилия в отстояване правото на живот на болните, за това, че има силите да осъзнае и да застава начело на битки, както и заради това, че вече знае, че по-трудната от битките, тази с държавата, не може да бъде спечелена чрез намирането на лично решение, а то трябва да бъде общо за всички и завинаги. Доколкото разбрах, Диана Бурлакова не е в страната, така че някой представител ще трябва да получи наградата. Много вълнуващ момент. Не очаквах, че номинацията ще доведе до награда, защото вероятно не знаете колко смел човек е Диана и какъв борец е. Това, което се видя в медиите, е малка част от нейната огромна, нечовешка, бих казала, енергия, подчинена на безупречно усещане за справедливост. Истината е, че Диана можеше да намери решение за своя проблем, без изобщо да привлича медийното внимание. Това, за което и ръкопляскаме днес, е, че не го направи. Бих казала от нейно име огромно благодаря за тази награда, а от свое бих искала да кажа, че си мечтая да живеем в общество, в което не се дават награди на болни от рак. Тяхната смелост им е нужна срещу болестта. И там трябва да бъдат смели. Благодаря.